през месец септември летище София ще отбележи 80 години юбилей от своето създаване. По този повод от летището организираха няколко събития. Едно от тях е флашмоба, на който бяхме свидетели. А другата цел на събитието днес е, сгъвайки ето такова самолетче, да оставим своя имейл, на който от летището ще ни пращат информация за актуални събития и също така ще бъде осъществена връзка през социалните мрежи. Симфонична музика огласи зоната за заминаващи на терминал 2. Под звуците на цигулката и челото служители на летището подканяха пътниците сами да сгънат самолетче и преди да го пуснат в полет да напишат на него свой електронен адрес и да го оставят за обратна връзка. Каква информация очаквате да получавате на имейл? Актуална. Новости, нещо по-различно, нещо ново, нещо, което би било интересно и важно при пътуване. Иначе тази майка сподели, че за първи път ще лети с детето си, но за сметка на това чак до Монреал, Канада. А очакванията и за обратна връзка са, ако има проблем, то да има човек към когото да се обърне и той адекватно да отговори на въпросите й. Пътувам всеки месец и искам да бъда информиран. Затова се включвам в тази инициатива. Пък ни сподели това момче. А от каква информация имате нужда след като всеки месец път? От различни промоции, от мероприятия, които се провеждат на летището и така нататък. Да, мисля, че ще бъде от полза за всичко, което се случва около летището, как човек може да стигне. Летището е кръстопът за много хора. Едни заминават по работа, други на почивка, на гости или просто защото обичат да пътуват. Но независимо от причината, информацията е необходима на всеки. Било то за закъснение на полет или за изгубен багаж. Летище София става на 80 години. Подходящо време за едно ново начало.